една от специалните награди за най-успешни международни музикални проекти през изминалата година отиде при Андрея. Искам още да работя. Не съм удовлетворена от себе си. Единствените грешки, които отчитам само в мене, защото смятам, че трябва да, може би, един път си казахме с моите екипа, с който работим, хора, защо никога не достига времето. И ние го установихме, ако спрем да спим изобщо, ще успеем всичко да направим. Обаче няма как да не спим, но истината, че радвам се тази година, реализирах 4 проекта, 2 от които за мен са много силни, много любими. Бесаме за международния пазар и да първо ще се разгръща и най-добрата, която смятам вече няма какво да дискутирам. Какво ти предстои от тук нататък? Знам, че международните проекти до сега ти бяха приоритет като че ли. Ще подариш ли на българската публика парчета, които очакват от теб? Да ти кажа, не съм само приоритет нали все пак най-добрата е на български. Един страхотен клип. Благодаря на Стенли за прекрасния клип. Мисля, че сега скоро ще реализираме новия ми проект, който отново е на хитмейкъра Пашев, Николай Пашев. Ново парче, което според мен също ще има добър успех, дай да не го участваме. И специално, че вътре пее и Фики. Така че да, мисля, че ето никъде не съм го казала, вие сте ексклюзивни. Вътре участва неговия прекрасен глас. Така че надявам се песента да се хареса. Много ми любим текста. И особено частта, която той пее. Между другото, Фики стана като че ли един от най-желаните дуетни партньори. Защо избра точно него? Защото решихме, че най-много ще отива на нашата песен в случая. Всяка песен позволява и така не позволява, изисква определен тембър и начин на изпяване. И е редно всеки изпълнител, който прави песен, първо да реши дали му отива тази песен. А ние в случая решихме, че него много му отива участието вътре. И много срам, че той дойде, веднага изпя много готин и много земен, така че много се радвам, че можахме да направим това парче. С коя си бил, не се хвали или искаш да ме боли?